37 см дупка на шосето им. Бяха навили един дюшек и се услужили хората в него. В нашата община или в другата? В нашата. Мислих да го снимам и да го пращам, но викам, айде да си не излизаме из хата, се е уж такова. Това безобразие. Там не е само, че ще стане катастрофа, ще загине човек. Ама исках комисия компетентно да дойде, да види. Тия са 2-3 км, бе, толкова ли на печнатик, бе. Абе, само аз съм дал сега 350 лева за джипа си, за винетка и за такова. Мелате, вижте. Неко нафукан софианец, като се шибне там, ще ни осъди общината като първите кучета. Я се това нещо запиш, страшно. Да запише точно. Нещо страшно е. Да запише. Но едната дупка, аз съм я измерял с рулетка, 37 см. На чумакови дупката. А сега има само клон, но имаше и дюшек. Добре, че нямаше и възглавница. Говорим републиканска ли път? Да. Републиканска път. Да. Чрез мен да поставят въпроси, и аз мисля, че оправдах доверието, постави ги. Сега те ми не вярват, че съм ги поставил. Как да ги... Ето, сега да снимат. Сега снимайте, снимайте. Даже двамата. Не, няма да си поставя въпроси. Това няма значение, не търсят някаква медийна известност. Просто може би някои... конфликти има на седми места, всички ние... И ти вярваш, защото не се изпълняват въпросите, според мен. Може би е така. Така че всеки чака резултата. От това, което кмет на селото, на селото място поставил някакви институции. И сега с интерес очакват какъв резултат ще бъде след тази среща, вчерашната, днешната. Проблема няма смисъл да отекчавам всички, да ги поставям. Вчера не искам да ставам банален толкова пъти, да вземам думата. Камери в Радомирци има, но ефектът може би нулев, защото не знам да има разкрито престъпление в Радомирци чрез камери, ако не знам дали работят въобще от 5-6 месеца поне на работа. Така са поставени, има ги, плащат събудачите на главния път от тях, като ги видят, може би да намаляват скоростта, но престъпниците напротив. Това не ги спира. Защото се не краде точно там, къде са камерите, по съседски дворове, тихи улички и така нататък. Така че с камерите има много да се работи, не искам да упомина вчера господин Петков от Плевенче, в Европа, така нататък. И въпросът ми е същия, вчерашния, не вярвам ли да мога решим тук. Госпожа Петкова също, щом не се ангажират от областната дирекция на полицията, чувам за съкращения, чувам за кадрови проблеми, за командировки. Край на кращата с наличния ресурс, поне да запазим това ниво, което е до сега. Защото старанието на един оперативен, почетвам го многократно, не се дължи само на приятелство, а то приятелството идва от това, когато се работи добре с един човек. Тогава сме приятели, неко имах 7-8 приятели, идвах с две полицейски коли, постоянно в полицейски. А сега полицай, ако дойде с мотор, той ще бъде сам, няма кой да качи отзад и зад него. Само по един човек няма да помня за повече. И ако се участват посещенията, пак повтарям, аз съм убеден, че ще има ефект. Голям ефект е присъствието на един полицай. Достатъчно да мине през деня, аз ще карам с служебния автомобил, да мине по тия улица, където са евентуалните извършители, ние ги знаем всички. Много добре ги познат. Знаеме, когато се открадне, кой го е свършил, само че след това се търсят трудно. Доказателства, нали, да могат да издържат, както чухте, пред прокуратура, пред съд и накрая да бъдат на пробация при нас. За съжаление, тия закони не може. Пропуснах господин депутат вчера да го помоля в законотворческата власт. Тия закони, когато се краде до минималната заплата, да не може да... Вие страда и полицията, страда не всички от това. Когато кражбата е под минималната, не може. До две минимални. Да ми го казват престъпници. Ние ще крадем по едно нещо всека вечер, за да не може там да превишава депутата. Едната скачка не може да потрива. Един Виктор Жен, така нататък. Запознати се, знаят го, не е за първ път съден един от година, трима. Едно лице по три пробации за година и така нататък. Просто... Има и по себе. Населението се отчаяло, не знам вече къде търси надежда, но има го прикметен. Нормално да е това. Не бягаме от проблемите кметовете, което трябва, когато е търсене за съдействие, ще го направим. Но пак, госпожа Петкова, се обръщам, малко повече гори от там за колата и да идва по-често. Не знам дали ще ви дадат в областната дирекция да ми увлечат лимита. Значи, колегото ни е на лимит. Убеден съм, навсякъде има лимит. Трябва да ви кажа, че колата, която обслужва да хитри регулиции, винаги е приоритетна, защото е тежък район.
Искам да ви кажа, че и вчера ви казах, че вие поне имате квартален, има села, които сега ще останат без младши райони, защото сутринта от областната дирекция спуснаха списък за консумиране. Всичко възможно и с наличните средства и сили, които имаме, да обслужваме, както виждате от нас, искат непрекъснато имаме хора на границата, сега трябва да ви кажа колко имаме в момента. 6 човека от това районно са на границата. Е, тази информация вече е класифицирана и не трябва да коментираме. Защото като разбраха, че няма полицая, с който бъде за убийство, за две седмици направиха ужас. Все преди теб знаят. Относно видео... Разбраха, че няма полицая. Относно видеонаблюдението, вие няма как да знаете дали има ефект или няма от тях, защото сървърите са в полицията, информацията е за наша консумация. Така че вие няма... Повече знам къде се краде, не се краде там къде се краде. Съгласна съм, а те се сложи на главния път, там не се краде. Понеже проектът, който е започнал до половината и не е довършен, има още да се монтират камери. Това беше вчера и целта. И относно това, че анализа вчера не се предаваше по кабелната телевизия, искам да ви кажа, че прес-центъра на МВР не разрешава, без да има депозирана заявка, да се излъчват предавания. Миналата седмица исках от окръжна прокуратура Плевен да отиде Иван Бачев да покаже релси, откраднати от района на Червен бряг, за което има постановена 6 годишна присъда. Нещо, с което можехме да се похвалим и полиция, и прокуратура. Не му беше разрешено да се явява по медиите. За такова нещо, ТВ7 идваха тук, изпратихме транспортна, трябва да се подаде заявка до прес-центъра на МВР, да разрешат наши служители да участват. Това беше и причината вчера да не се излъчва анализа. Открито учета. Ама той е открито, всеки може да дойде. Открито е, да. Нали, що му открито така го... Не може, след като няма разрешение от прес-центъра на МВР. Това беше причината. Открито така го разбрах. Няма заявка. Аз така го разбрах открито. Открито, и що всеки може да присъства. Да ги изложим с автобус и това да присъства. Един нов момент на комуникация, което прави много добро впечатление. Аз доста отдавна така не съм присъствал на такива отчети. На господин, не знам, да, ние сме пещия даши с вас, шеф на охранителна полиция, колкото разбрах. Най-вероятно до някъде се прави кмет, истината някъде по средата сега. Всеки един си защитава интересите, но действително това, което излиза така на първи план, като фокус, като квинтесенция от това, което казаха кметовете по населени места, че трябва да се засили комуникацията между полицаите, които са кварталните, така наречени населените места, и кметовете на населени места. Тоест от това взаимодействие, от тия контакти зависи каква ще е превенцията и каква ще е борбата с престъпността. Според мен, без да съм специалист в тази област, аз никога не съм гледал на полицията като репресивен орган, напротив, тук трябва да се заложи според мен повече на превенцията, не да се хвали колко престъпления има, колко са разкрити, а по-скоро да не се допускат престъпления по населените места. Повече са конвенционални, доколкото разбрах. Те си бяха така полк на полицията и предния мандат, и сега най-вероятно тук ще изисква повече усилия. От шефа на полицията разбрах, че има и кадрови проблеми, и изобщо те нещата са едни и същи. Общо взето няма никаква промяна в ситуацията. Затова цялата тежест ще падне на кметовете и на кварталните, според мен. Там трябва да се засили работата, за да се получат някакви резултати. Искам да благодаря на полицаите. Крайна сметка правят това, което е в възможностите. Ние никога няма да бъдем доволни, те винаги се оправдават и защото това си е вечният конфликт, който си съществува. С моторите, да? Да, аз вече се отказвам да ти кажа нещо и да говоря по темата. Но се прави, действително трябва да се помисли, в селата има много шофьори, които нямат книжки. Постоянно така злоупотребяват с това, поведението им просто прави лошо впечатление. Въртат гуми, повечето катастрофи са от тях и ако там се насочат повече усилия, ще може поне този вид престъпления по някакъв начин да се намали. Иначе
вече какво да ни кажат? То се превърна в някакъв такъв битов тероризъм цялото това нещо. И едва ли ние сме хората, които ще помогнем да престане, но поне ще се мъчат някакви граници да го ограничим. А работата съвместната с местна власт е задължително. Тук тези, аз чувам тук такива пререкания, просто не трябва да ги има въобще. И висок тон, нали, от позиция на началничество или на кметство, въобще не трябва да съществува. Защото тя е толкова неразривно свързана тая обща работа, че не може да бъде. Вие съществувате заради хората. Хората избират тях. Това е абсолютно задължително. И трябва да се проумее и всеки конфликт, независимо от това какъв е най-древният, да се решава веднага. С взаимно уважение и взаимно доверие. Сега, аз имам един такъв въпрос. Колко са по бързата процедура осъдени, подадени, разкрити, което значи, че веднага е хванат човека от полицията, и по бързата процедура осъдени в нашата община? Може би го има в информацията, аз не съм обърнал внимание. Аз осъдените ние нямаме, съда може да каже. А подадени са... Броя на бързите производства. За бързи производства говориш. За бързи производства говориш, защото за мен това означава, че веднага на място е хванат престъпника, независимо от това кой е той. Така, пак говоря за доверието, защото хората по този начин се доверяват. Сега, аз имам и такъв въпрос. Може моля господин Естатиев да вземе отношение. Една негова реплика много ме обезпокои. Какво значи това кражба на масло от Трафопост? Това значи да блокираме цял квартал, цяло селище. Това е много сериозен въпрос. И водоподаване. Много сериозен. Вие го хвърлихте като реплика, обаче моля ви се, кажете нещо повече за това. Значи тази тенденция се наблюдава от месец ноември. Значи през целия регион, да. Целият регион. Макро кражби. Да. Подавай групичка, е, сигурен съм, че групичка, тъй като еднообразно, еднотипно, многократно се действа на едно и също място. Първи удари бяха село Бресте, помпената чудна, за която не искам да ви казвам по какъв начин сменяме трансформатора и цената на клюксиде и средства. Другото отдалечено място, което най-често има три пъти рецидив от ноември месец, сега е Руси. В момента е ограбен трансформатора на село Сухарче, помпената станция. Работи... Сигналите подавате ли в полиция? Те последните, които ви казвам, са от тези два три дена, които ви обобщаваме и ще ги дам всички на куп сега в... Това е голяма грешка, господин Естатиев, защото вие заличавате следи по този начин, лишавате ни от своевременно разследване и качествено, защото вие като отидете си свършите вашата работа, ние какво да правим там? Разбирате ли, че своевременното подаване на информация е много важно за започване на едно разследване? Така. При своевременното подаване на информация в неделя, ние осигурихме автомобил, за да бъде качена следствената група, но беше отказано да дойде следствената група, тъй като вече имало сняг и нямало как да се открие следи. Не искам да коментирам този случай, също в Реселет. Това е много сериозен въпрос. Беше проблем при залина. Значи имаме информация, имаше следи, че са дошли от Реселет. За къде говорите? За Реселет? За Сухарче. За Сухарче говорите. На кого се обадихте? С кого разговаряхте? Сега това на вас ще го кажа. Задължително на мен. Всички ми имате телефона, могло е още в неделя да ми кажете. Въпросът е, че ние реагираме максимално бързо на тези неща, просто нямаме време да чакаме следствия и други тия действия. Но това за нас вече е непосилно, тъй като става дума за огромни количества, които не можем да насмогнем. Значи спасяваме се, обикновено да спасим трансформатори. Но тази тенденция се наблюдава тук от последните дни. Значи от 14-ти е в Лазарово, оне ден в петък беше в Лазарово. Пак в последните дни още не беше в село Садовец. Там е свързано с други работи. Там явно някой се учи в момента, тъй като по вандалски начин беше разбита машината. Не е необходимо да има такива работи. Специално познание, за това се кръжим журналистите, нашите директори.
излизайки, обявявайки пред цялата общественост, че това се използва за дизелово гориво. Така че ние с вас казваме в противостоим. Няма да цитирам имена конкретно, но миналата, не по-миналата година, имахме доста случаи на едно и също място, палежи на лъзя, слухи, треви, изгоряха и вили и така нататък. Води се разговор с кмета, знам до кое е, така нататък. Господин кмете, дай подпиши се на акта за свидетел. Така се подпише на акта за свидетел, той от селото. Ама докато се запазва тая тенденция за безнаказаност, нищо, вие се подпишете, след като сте сигурни, че е той. Знаете, че е той. Подпишете се на акт. Има си законов ред. Ще се мине през съд, съдът ще прецени кой е крив, кой е прав, дали ще мога да му се вземе нещо, дали няма да му се вземе нищо. Просто трябва да се знае, че има хора, които работят. Че има органи на Министерство на вътрешните работи, които налагат санкции. Има закон. Има предвидени санкции. Но трябва съдействие и от вас. Държавен надзор и пожарогасене. Пожарогасенето е с най-многото щети. Ние ги отчитаме като пожари без загуби, тъй като за държавата реално сухите треви, ниската храстова растителност се води като пожар без загуба. Но то де-факто е загуба, защото за да отиде ние с два автомобила, с 5 човека и да мобилизираме още 10 човека от съответното населено място. Цял ден да се занимаваме да обикаляме бирите и да тупаме тия камери да бръмчат на едно място по един резервуар горил, направете сметка дали са без загуба. И в същото време говориме, че бюджетът е съкрепен, бюджетът намалява, както казва госпожа Петкова, лимитите също намаляват за движение на служебните автомобили. Просто нещата са на кантар. За сметка на бюджета на престъпниците. Значи това не искам да го коментирам, не е в моята сфера. Не, че полицията работи с това вчера, което го чухте, според мен те са си свърши работа. Дано не получа второ предупреждение от прокуратурата. Мога ли да кажа? Да заповядайте. Един стар обичество, тук има един от старите кметове и някои други така работили. Преди години имаше един обществен съвет за обществения ред при кмета на общината. И всеки месец началника на полицията, прокурора, районния съдия, пожар се събираха по кмета. И тези проблеми между тях се изглаждаха. Ей, госпожо секретар, аз предлагам, а кажете пак на кмета, защото аз съм му казвала. Той е единственото упълномощено лице, което може да събере тези организации, институции на едно място. Не, говорим само за между полиция, прокуратура и съд. И да ви кажа, много се изглаждаха проблеми. Сериозно се изглажда като аз съм за такова събиране. Тогава започна бързото производство. Тогава започнаха много неща. Така че аз споделям от опит, който имам. Затова го споделям. И такива неща са полезни. Страшно полезни. И там вие ще кажете помежду си. Но кмета е този, който може да ви събере. И той да се престраши и да ви събере. Нещата, които си говорят, са малко махлайски. По тази линия може да се погледне в отчета. През миналата година има образувани 17 досъдебни производства, като половината от тях са заловени разпространители на наркотични вещества в районите на учебните заведения. Сега не знам дали е редно да ви казвам, но аз имам един регистър, в който ясно пише кои са лица, употребяващи наркотични вещества, разпространяващи, говоря за малолетни и непълнолетни, а такъв регистър има и в полицията и се провеждат съответните мероприятия. Сега тези мероприятия от една страна с лицата, които са, как да кажа, начинаещи, опитващи наркотични вещества, съм провеждал лично беседи с родители. Провеждал съм беседи с медицински лица и така нататък и така нататък с цел ограничаване на това нещо, защото сега наистина закона забранява това нещо, но какво печели обществото, че едно 14 годишно дете ще бъде осъдено в обществено порицание за това, че в него е намерена една трета някаква цигара. Това нещо на всичките ви ясно в последните години, че имат доста голям интерес към пушенето на трева. Засилен интерес не само в нашата община, в цялата страна и в целия Европейски съюз. Така че работи се по това нещо, не е спирана работа.
нещо. Сега, трябва да ви, да ви кажа, че само двама родители до този момент са реагирали интелигентно и са съдействали, и то не толкова са ми съдействали, колкото са погледнали нещата с истинските им така имена. Другата голяма част от родителите, с които съм провел беседи, точно обратно. Тръгват да ми доказват, да купуват тестове, какво да ми доказват на мен. Аз ще доведа една майка, която сега плаче със сън, значи на времето не повярва на полицията. Да, знам. Знам. Аз си ми сега в Испания вече 10 години. Да. Има и една... Може да срещнеш тези родители. Така че проблем е наистина, но се работи. Докладва се по съответния ред. Проблема госпожа да го кажа. Ще се го каза. Всички го знаем, не смеят. Не смеят. И това не е грешката на всички. Е, това е. Това е. Локализирани са няколко групи, има задържани, има присъди. Първата присъда на, на едно от децата, които бе задържано в района на професионалната гимназия, беше заменено с административно наказание и глоба. Нали, законът дава такова право, така че... Аз не се оправдавам, че виждаш ли прокуратурата така, съда така. Това е. Внимай с прокуратурата. Не знаме с прокуратурата. Ще го отнесеш като мене. Нямаш предупреждение. Всички от вас по места имате доверени лица, на които може да разчитате да ви подават адекватна информация относно извършители на престъпления и които може да формирате в един такъв доброволчески отряд, който нощно време да излиза. Нямате полицейски правомощия, имат само задължението да запишат автомобили, ако минат, да, засечени лица и ако станат свидетели на извършване на престъпление, своевременно да сигнализират полицията, която ще се свърши работа. Става въпрос за очи и уши, за опазване на обществения ред. За добри практики... Не, да изслушаме, ще обобщим да изслушаме Петкова. Ние всички ги имаме. И сме... И сме... Колкото от води, толкова и пострадали. Става въпрос за съдействие между хората и полицията. За малките населени места е много важно, където не може да има 24 часа от полицейско присъствие. Сега тук се състоят нещата. Според мен това не са някакви агенти и така нататък, да се не помислим, че кой какво ще слуша, прослушва и не знам какво си. Ние, това са хора, които са бъдат явни. Сега в случая пак Петкова ще каже, защото ние това ще го облечем с решение на Общински съвет. На базата на вашия закон ли, за да можем ние да влезнем, да го вкараме в сесия? Дали министъра е казал? Защото тук са притесненията, че ние ще го внесем на сесия, ама въз основа на какво? Не реализира министър. Сега, само една секунда, извинявай, Нотановски. Аз преди да пристъпим към всичко това нещо, искам да чуя мнението на кметовете. Те как смятат, ще има ли ефект от това нещо? За да тръгнем от тук нататък да обличаме в законова форма, да търсим начин това да го правим. Това е единствената, според мен, законова форма, която може да бъде да мобилизираме хора с определени правомощия, които също по някакъв начин всеки един, който работи за нещо, той трябва да получава нещо. Аз не виждам по друг начин какъв може да накараме хората да бъдат дени към тази насока. Другия вариант е общината да види докъде са тези програми развитие. От тези програми можем ние да насочваме хора и деца казва определен кръг да работят в тази насока. В рамките на определеното работно време, да, което е в следващата част на деня. Иначе аз не виждам по друг начин. Се случи, защо тази програма работи, например, с озеленители. Хора, които, които вече да им
някаква друга длъжност характеристика, според мен няма да стане. Ама не знам да има такава програма охранители. Какво да се лъжим? Общинска полиция, има закон за общинска полиция, имат някои общини и такова нещо. Така че това може да стане, стига общината да има средства за такова нещо. Мисля, че това е невъзможно. Единственият кмет от тук, който е работил с доброволните отряди, това е стария кмет. Да, от Радомирци. Имаше такава практика. Общината дори беше определила помещения, имаше изписани хора, по двойки, по тройки нощно време, те дежуряха в селата. Но тъй като те нямат никакви правомощия. Те наистина никакви правомощия, нито по закон, нито ние можем да им създадем каквито и да било правомощия. Беше на доброволни начала и за съжаление след нас вече полека-лека замря. В някои от кметствата имаше резултат и смисъл. Само че аз сега си мисля колко работоспособни хора вече останаха в кметствата и колко хора биха дежурили през нощта, защото не могат да бъдат само едни и същи. А ние изписвахме по 10 човека. Да бъдат по тройки, по двойки, да обикалят кметствата и се правеше това нещо. Но възможно ли е, да, в Койнари, да кажем, би могло, дали се може да се намери, но в малките кметства, където са останали повече пенсионери и повече хора съвсем, и онези, които ги крадат, почти не е възможно това да стане. Но все пак, има такава практика и ако кметовете преценяват, общината би могла да помогне в това отношение да ви създаде. Които да бъдат на бюджета на общината. Полиция е друго, охранители е друго. Да се разберем. Полицията е нещо съвсем различно. Добре, да се види. Аз сега не мога да точно цитирам по законовите норми. Процедурата е страшно тежка. Аз ще я проверя внимателно. Защо да не се почне? Тя почната ли? Никой не си направи вече трета година. Говориме това нещо. Никой и всеки вика. Общинска полиция то е отдолу. Еми как това? Отдолу да бихте само един и те го ползвате. Аз бих предложил. Тогава се взе едно компромисно решение. Няма възможност за общинска полиция. Създаваме инспекторат. И тъй като тогава кой? Геннадий или кой беше, не си спомням. Първия, не беше Геннадий, някой друг беше от Чумаковци и Запасни. Мануш. Ходихме в Плевен и фактически почерпихме опит с общински инспекторат, помежду другото бях кандидат за началото на инспектората. И знам, там е създаден инспекторат за града и инспекторат за селата. Сега тук пак и форма, добра форма. Има 2-3 ниви и така нататък. Но няма пак изпълнителната власт около нас да каже какво може да се случи. Не, евентуално ние има... Инспекторат шофьор. Знам го, познавам го. Поне моя била идеята. При всяко положение аз съм тръгнал в началото, аз да го правя това нещо. Има и правилно, да. Аз персонално съм го направил, затова казвам аз. След това сме започнали да го реализираме лека по лека като нещо реално. Има ли хора достатъчно, с които сме работили? Първо, има ли ефект от работата на този инспекторат? Сега. Първо там трябва да започнем. Точно така. Аз съм съгласна с теб. Значи, и ако има някакъв резултат, той е резултат съвместно с кметовете ли, защото ние всъщност големия въпрос е свързан с тях. Има ли го, няма ли го ефекта за тая част, която ви касае тях? Задаваме въпрос и чакаме така, отговор, нали? Стигаме до там, че става дума само за работно време. Работно време, защото тези хора работят от 8 или до 9 до 7, до 6, 7 и така нататък. И през останалото време те не работят. Какво правим от там нататък? Нали, това е въпроса на е това, което втората точка е в момента е за това. Може ли да се създадат тия доброволни да или не могат? И аз затова съжалявам, че реагирах още в началото по този начин, ама в крайна сметка във всичките години аз съм го слушал това от на 50 и кусо години съм го слушал за тия дотове, тия неща ми няма да се слушат, те трябва да има някакъв
трябва да има някаква мотивировка първо на тия хора. Я обърнете се в дали ще вижте, оставете частната фирма. Какво направиха като организация? 24 часа организация направиха ли в Телиш, за да не допуснат тези бежанците? Направиха. Значи, когато селото реши да направи нещо, може да го направи, според мен. Въпросът е ние какво можем да застанем и ние зад тях, какво можем да им помогнем. Какви са им правата на тия хора? Ми колегите казват, от полицията ми те нямат никакви права. Оттам какво да говорим? Каква защита ще му направим на тези хора? Те от тези двама човека в Радомирци е с тия роми, скоби, цигани, дето са при него, и те ще го унищожат. Ще тръгне някой да се разкарва. Какво ще му дадеш на него? И от тук нататък идваме, в момента са 4 човека в инспекторат. 24 да направим, 104 да направим. Резултат ще бъде един и същ, ако няма достатъчно нормална организация на цялата тая работа. И в крайна сметка мотивацията на всички, включително и кметовете. Кметовете някакво се крият зад едно, второ, трето, защото мисля, че Климентов го каза. Една голяма част от кметовете играят с част от хората в селата, с населението и с срещу други. И всичките, знаем, всичките отиваме на избори и сме с едните, път сме срещу други. Нека да си го кажем и това, но трябва да изкарваме нещата такива, които са. И в крайна сметка стигам до последното нещо, което бих аз могъл да предложа. Това е, ако се стигне до такова нещо, това трябва да е с изключително категоричното участие и подкрепа на кметовете и населението. Включително за кмета на Червен бряг. Като град Червен бряг и община Червен бряг, защото той има двойни функции. И единственото нещо, което ние можем да дадем, не да даваме пари, защото няма как да ги дадем, е сега върви един хубав, според мен, пример за начин да отидат хората да гласуват, ако не го знаете, предполагам, че го знаете всички в момента, едно такова нещо може да направи общината. Под една форма, каквато и да е форма, да даде на тия хора възможности,